Поздрав от Ники, шампиона от Орешене. Аман, аман, аман. Лейли, лейли, лейли. Ники, шампиона. Поздрав за Ники, шампиона. От Орешене идва той. Всички знаят кой е тука, винаги готов за бой. Където мине става буря, всички гледат, всички мълчат. Никой срещу него няма смелост да застане пак. Говорят много зад гърба му, но като дойде тишина, Ники казва стига толкова и настъпва тъмнина. Вали гарми за Ники, отново му върви, като каже става бързо, всички знаят не греши. Само на приказки сте силни, отдалече сте големи. Като дойде шампиона, изчезвате проблеми. Една минута му трябва да ви види лице в лице. Ники казва няма мърдане, всичко свършва тук добре. Не говори много празно, действа бързо, без страх. Който тръгне срещу него, сам си пише своя крах. Него нищо не го спира, нито дума, нито слух. Който иска да излиза, да покаже истински дух. Кучетата лаят силно, но керванът си върви. Ники минава през площада, всички пътища следи. Където трябва, там се появява, без да пита, без сигнал. Шампиона от Орешене винаги е номер едно. Финал.